Рикотата се смесва с брашното, яйцето, сол и индийско орехче. Разбърква се внимателно до получаването на тесто. Върху на брашнен плод се оформят 4 фитила, които се нарязват на парчета. Оформените ньоки се подреждат в тава върху хартия за печене и се прибират в хладилник за 30 минути тестото да почине. Варят се в подсолена вода 1-2 минути, докато изплуват на повърхността. Сега се кипва бульона. Пускат се ньоките. Щом течността се редуцира на половина, се добавят маслото на кълцаните на едро лешници, по-голямата част от настърганото сирене и едро нарязаната салвия. Готви се 1-2 минути. Сипат се в чинии и се поръсва с останалото сирене и наситнения див лук.